Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем нещо на нашите диагностира и на удивление имам една тръба на сърцето вече там. то нейната белица си билет. Аз вече го разпробвам. От нон-стопа. Това е 22 лева. Някаква тръба. Това също е за 22 лева. Аз заварям още. Черната! Казани трябва да пиеш. Вика, пиеш какво? Викам, пия. Колко Вижте, пиеш? искам да ви кажа само нещо. Нейното има един зъб, всички Да, са това били. моделното. Е, тук има едно зъбче, видите ли? Ама те всички са шаренки. Има черен лак. И са различни. А моето специално има някакъв син лак. Само да кажа, че тук като бивате лебодите, точно на това място. Имат някакви опашчици се едно, но те не се Да, виждат. силно са, не знам. Ето вижте, не знам дали може. 3-4 макс. Е, тук не знам дали виждате. И не е като такова Е, клиниката, тук моят някъде. приятел. Тук е бънджета, И като го мънджета, стиснете мостовата и споруково. се... Смисъл се нормално. Не, той е по-голям от Оня моите. ден ми се казва от терасата, така брат. И това може да го закачите така, сега Искам тук, да ако видя. имате чанта. Ето. Той се оплаши повече. Или пък да си го носите Нека в да си гледа ми вика, брат, тежката. здравето, моля се. вика. Много е готино. Но той не е Казвам казал, ви, че кой знае купете какво си се го. пили, бе. И е много Еми явно кухи. той се е пинал. Гледайте му в козлите. преди. То, че А нищо не е, нали? Е, Довиждане от нас.